няма да бъде никак леко. Да, ЦСКА може и да бе запратен в третото ниво на футбола в България, но армейците буквално помитат всичко по пътя си до тук и в югозападната В група, и в надпреварата за купата на страната, за да стигнат до последните 4 тима в този турнир. Спасява изстрел 1-0 за ЦСКА. Прекрасно попадение на Самир Аяс. В петата минута ЦСКА побежда в Стара Загора. Капитанът на армейците ги води към финал. Какво направи тук Станислав Балов? Нещо страхотно 2-0 за ЦСКА. Страхотно попадение на армейците. Дори изгадни се Те са доста сериозна публика, какви нещо искаш да кажеш? За тях, каквото и да кажеш, е малко. Аз пак казвам, вие виждате, че ЦСКА е публиката. ЦСКА с тия футболисти и тази публика и още 2-3 попълнения ще сме в тройката в А група. Боби, горе беше